Добър вечер! Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте акцентите. Откриха първите 11 км на Балкански поток. Съоръжението ще премине през 11 области, включително и Варна. Електроенергийният системен оператор и трите ЕРП-та са подготвени за предстоящия зимен сезон. Заработи работилница за преработка на пластмаса във Варна. Откриха разширението на Балкански поток в участъка от българо-турската граница до компресорната станция Странджа. Трасето включва 11 км новоизграден газопровод. Балкански поток ще струва 1 милиард 102 милиона евро, а средствата са осигурени от Саудитски държавен консорциум. Откриха първите 11 км газова инфраструктура от трасето на Балкански поток. На церемонията присъстваха премиерът на България Бойко Борисов, министърът на енергетиката на Сърбия, заместник-министърът на енергетиката на Саудитска Арабия, вице-премиерът Томислав Дончев, министърът на енергетиката у нас Теменушка Петкова, както и представител на Министерството на енергетиката на Унгария. Проектът включва новоизграден преносен газопровод от българо-турската граница, включително и газоизмервателна станция Странджа. Съоръжението трябва да премине през 11 области на България, включително и Варна, като ще достига до българо-сръбската граница. Капацитетът на тръбопровода е 17 милиарда и 500 милиона кубични метра газ годишно. Балкански поток е газопровод, който се планира да бъде свързан с Турски поток. Общата му цена се изчислява на над 1 милиард евро. Откритият участък и компресорна станция Странджа са на стойност 75 милиона евро, обясни Владимир Малинов, изпълнителен директор на Българ Трансгаз. Инвестицията е изцяло на предприятието, а строителството е продължило 6 месеца. Ректорът на Медицинския университет във Варна с награда за принос към пулмологичната общност, професор доктор Красимир Иванов, беше удостоен с почетния знак на една от първите научни организации на медиците у нас, Българското дружество по белодробни болести, което отбелязва 110 години от създаването си. На церемонията бяха изтъкнати неговите заслуги за реализиране инициативите на дружеството в областта на обученията на специалисти-пулмолози и организацията на големите научни форуми с международно участие, които традиционно се провеждат в партньорство с Варненския медицински университет. А 4 щама на грипен вирус ще ни атакуват тази зима. Това са Бризбейн, Канзас, Колорадо и Пукет. Все още не е ясно кой от тях ще ни разболява най-много, но предположенията са Канзас. Обичайно грипната вълна в страната ни ще дойде в края на ноември, а епидемия може да се очаква през януари. След есените вируси в края на ноември обичайно ще дойдат и зимните. Грипните вируси от група А и Б се очаква да ни атакуват най-сериозно през декември и януари. Според специалистите, тази зима ще циркулират отново Бризбен, Пукет и Колорадо, както и новия Канзас. Той е регистриран за първи път през 2017-2018 година и за сега срещу него няма масово изграден имунитет. Заради това не е изключено именно той да е причина за грипната епидемия. Нейният пик пък се очаква да бъде в края на януари. Лекарите отново припомнят необходимостта на противогрипните ваксини, особено за хората от рисковите групи, малки деца и възрастни хора с хронични заболявания. За да не се разболеем от грип, трябва да имаме изграден имунитет. За жалост, всъщност имунитета се образува по два начина. Първият начин е чрез преболедуване, но нали пък в крайна сметка целта е да не се разболяваме от грип. Така че ни остава единствено варианта да придобием този имунитет по изкуствен начин, чрез противогрипна ваксина. Не се препоръчва обаче имунизация на хора алергични към яйца и яйчни продукти, защото за разлика от рекомбинатната, така наречената инактивирана ваксина, съдържа следи от яйчен белтък. Всяка година над 2,5 милиона българи боледуват от грип и остри респираторни заболявания. Само грипните вируси засягат около 10% от възрастните и около 30% от децата. Лекарите казват, че грипа не е безобидно заболяване и може да доведе до сериозни осложнения, дори смърт. Затова е важно, ако се разболеем, да потърсим навременна медицинска помощ. Изяснена е самоличността на петимата загинали в тежката катастрофа на пътя София-Варна в отсечката между Антоново и Омуртаг. Това са семейство с две деца от Варна
и мъж от София, съобщиха от полицията в Търговище. Инцидентът стана в късния следобед вчера. 60-годишният мъж от София на прав участък е навлязал в лентата за насрещно движение и ударил челно лекият автомобил на семейството, управляван от 35-годишната майка. На място са загинали двамата шофьори, 45-годишният баща и двете деца, 10-годишно момче и 3-годишно момиче. Образувано е досъдебно производство, а разследването се извършва под ръководството на окръжната прокуратура в Търговище. На този фон автоинструкторите са твърдо против белите коли за шофьорските изпити. Предложението е от Министерството на транспорта, а според председателят на Съюза на преподавателите по автомотоподготовка Йонко Иванов, никъде в Европа няма такъв регламент. От Асоциацията на автомобилните инструктори реагираха остро срещу предложението шофьорските изпити да се провеждат с така наречените бели коли, автомобили, които са стандартизирани и оборудвани с системи за проследяване на маршрута и видеонаблюдение. Предложението от Министерството на транспорта и предвижда да се създаде контролирана среда, така че да се пресекат всички възможни корупционни практики при провеждането на практически изпит на кандидатите за водачи. Основната задача била да се създаде контролирана среда в рамките на практически изпит. Според председателят на Съюза на преподавателите по автомотоподготовка Йонко Иванов, статистиката с загиналите надхвърля като брой тази от миналата година, т.е. според него всички създадени агенции нямат особен смисъл. По думите на Иванов, Изпълнителната агенция по автомобилна администрация е малка държава в държавата. Електроенергийният системен оператор и трите електроразпределителни дружества са подготвени за предстоящия зимен сезон. Това показаха проверки на Енергийното министерство от края на септември до сега. На произволно избран принцип са били проверени енергийни обекти в районите на няколко градове в страната. Подробностите. Електроенергийният системен оператор и трите електроразпределителни дружества са готови да реагират на природни бедствия и аварии пред зимата. Това показват проверки на Енергийното министерство от края на септември до сега. Анализът на дружествата беше по нареждане на министър Теменушка Петкова. До края на октомври ще се премахнат и клони на единични дървета, които са близо до линии за ниско напрежение, за да не причиняват аварии. Организирани са аварийни екипи с високо проходими автомобили, ако се наложи спешно да се възстановява електрозахранването. На произволно избран принцип са били проверени енергийни обекти в районите на няколко градове в страната. Обект на инспекциите са били електрически подстанции, въздушни електропроводи високо, средно и ниско напрежение, както и възлови станции и трафопостове, уточниха от Енергийното министерство. Заработи работилница за преработка на пластмасови капачки във Варна. Първите машини вече са факта. Екип обучава нови ентусиасти. Инициативата се реализира с подкрепата на Община Варна и Технически университет. Екологично мислещи млади хора започват преди няколко месеца инициатива за създаване на пространство за рециклиране на пластмаси и обучение на младежи. Чрез две собственоръчно изработени машини, студенти от Технически университет във Варна станаха свидетели на демонстрация на живо как се рециклира пластмаса. За целта те донесоха капачки и бутилки, които пред очите им се превърнаха в пумпали за игра и материали, които може да са полезни в много дейности. Например, пластмасова бутилка смени приложението си и от непотребна отново стана потребна. Това е един изключително здрав материал. Може да се използва за връзване на различни неща и е термосеваем, т.е. с пистолет за горещ въздух, ако се загрее, т.е. стяга, уплътнява сглобката и може да се използва както за временно сглобяване при монтажни дейности, така и за постоянно, защото той е устойчив на УВ светлина и изключително здрав. Повод за демонстрацията е инициатива за създаване на пространство за рециклиране на пластмаса и обучение на младежи как и защо да го правят. В сградата на учебното заведение вече съществува работилница, която могат да посещават всички желаещи. За късмет, освен че вече естествено еволюират микроорганизми, които разграждат микропластмасите и се хранят с тях, също учени в лабораториите успяват да произведат синтетични такива организми, които да могат да се борят с замърсяването, което вече е навън. А нашата работа е да рециклираме това, което използваме в момента, за да не увеличаваме и без това голямото замърсяване с пластмаси в околната среда. Освен студенти, любопитни да видят процеса по рециклиране, бяха и ученици.
Може да се изработят от стари неща, нови неща и така да се обработват много. Да не замърсяваме и да хабим по-малко предмети, нашата общност да е по-добре. Инициативата се реализира с подкрепата на Община Варна и Техническия университет. Всеки може да се включи в работилницата, създавайки ново приложение за ненужната пластмаса. Към новините от света, председателят на Камарата на общините Джон Бъркол заяви на британското правителство, че то не може отново да опита да поиска гласуване на договорената от премиера Борис Джонсон сделка за Брекзит, защото това представлява два пъти задаването на един и същи въпрос пред парламента в рамките на по-малко от два дни. Вместо това, посочи Бъркол, правителството би могло да следва през парламента пътя на законодателството, което е необходимо за напускането на Великобритания от Европейския съюз, а не да настоява да се гласува пряко с да или не на договореното ново споразумение с Европейския съюз. Сега се очаква Даунинг Стрийт да внесе своя законопроект за споразумението за оттегляне от съюза, като се опита да го прокара както през Камарата на общините, така и в Камарата на лордовете. Още новини от света вижте в следващата хроника. Предсрочни избори ще се проведат в Северна Македония на 12 април. Това беше решено на среща между лидерите на политическите партии в страната при президента Стево Пендаровски. Управляващите искаха изборите да се проведат още в края на декември. В крайна сметка обаче се съгласиха с искането на основната опозиционна партия ВМРО-ДПМН да има временно правителство, което да организира вота. То ще встъпи в длъжност на 3 януари. Петима души загинаха при вчерашните ожесточени протести в Чили. Телата на жертвите са открити във фабрика за дрехи, подпалена по време на сблъсъците между демонстранти и полиция. Недоволството в страната пламна заради план за вдигане цената на билета за метрото. Въпреки че в събота мярката беше отменена, гневът срещу високите цени и острото неравенство между бедни и богати не стихва. Властите въведоха полицейски час във всички големи градове. Извънредното положение, обявено първо в столицата, улицата Сантьяго беше разширено за почти цялата страна. Необичаен протест в Австралия. Най-големите вестници излязоха цензурирани първи страници. По този начин журналистите се опитват да окажат обществен натиск върху правителството да не се приемат закони, ограничаващи достъпа до чувствителна информация и въвеждане на правилно функционираща система за свобода на информацията. По-рано тази година съдът в Австралия издаде решение, което възпрепятства отразяването на случая с кардинал Джордж Пел, който беше признат за виновен в сексуални посегателства. Отново у нас с гала-концерт завърши 24-то издание на националния фестивал Листопад на спомените. Празникът на хората на 55 и повече години се проведе през почивните дни в зала Конгресна на Двореца на културата и спорта във Варна. А голямата награда получи варненската вокална формация от Десус с ръководител Илия Иванов. Над 1000 души участваха в поредното 24-то издание на фестивала Листопад на спомените. Изпълнители от цялата страна на 55 и повече години на градски и популярни песни, естрадна музика, групи за автентичен фолклор, народни песни и танци и още много огласеха два дни зала Конгресна в Двореца на културата и спорта. Този фестивал, който ние много обичаме, е фокуса на цялата наша дейност. Той обединява енергията ни, усилията ни да представим пред това общество творческите си възможности като едно поколение, което е надежден ресурс в бъдещото развитие на страната. Голямата награда получи варненската вокална формация от Десус с ръководител Илия Иванов. Специалната награда на Двореца на културата и спорта беше връчена на група за автентичен фолклор «Пролетно настроение» от село Коритен, Добричка област. Петте награди «Сребърен лист» с дипломи премия от 250 лева бяха разпределени между вокална група «Морски полах» Варна, група за автентичен фолклор «Настроение Юпер» от село Юпер, Разградска област, смесена вокална група «Зорница» от село Звездица, мъжка вокална група «Родолюбие» от Вълчи дол и Александрина Шаханова от Русе. Най-възрастният участник от мъжете на фестивала беше на 91 години, а при жените на 86.
края на емисията не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052-303-306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. След малко започват спортните новини. А от мен и от целия ни екип, приятна вечер!